сме дошли от университет професор доктор Асен Златаров. Това са студенти от първи, втори, трети и четвърти курс в смесени екипи от специалностите предучилищна и начална училищна педагогика и начална училищна педагогика с чужд език. За нас е голяма чест, че имаме възможност да бъдем тук в Министерството на образованието и да покажем, че студентите изпитват голямо желание да работят по този начин в екип. Ние сме сигурни, че когато те обичат да работят и да използват екипната работа, ще го пренесат и в началното училище, което е изключително важно за децата. Те ще покажат пред вас какво са научили през годината, как ние провеждаме практическите занятия по дисциплини, които благодарение на Националната програма за повишаване на компетентностите на преподавателите в държавните висши училища, благодарение на това, че имахме възможността много от нашите преподаватели да се обучат по иновативни образователни технологии и по прилагане на компетентностния подход в образованието. Това е бъдещето, това е нещо, което учениците ще ги вълнува и предвид, че живеем в дигитален свят, трябва и ние да се обърнем вече по-дигитално към образованието, но и да не забравяме хубави традиции, които имаме. Ние създадохме нови учебни дисциплини, които интегрират знания от различни предметни области и задължително технологии. По този начин студентите имат възможност да създават образователни ресурси, такива, които да са интересни, забавни, но и с много висока съдържателна и педагогическа стойност за учениците. Много сме щастливи и благодарни, че Министерството на образованието ни подкрепя във всички инициативи и включително платформата, която използвахме с колегите, е подкрепена от Министерството. Проектът е съвместен с нашия университет и учителите в България имат възможност да се обучат на тази платформа. Ние интегрирахме знанията на децата от предметите математика, човекът и природата и български език, като първо в този 360 градусов ресурс включихме кратка информация за всяка от планетите, след това вградихме упражнения, въпроси от Canva и от Learning App. Това е 3D обект, който посредством камерата на устройството, което използвам, се визуализира като добавена реалност в помещението, в което се намираме. Много е интересно не само в тази тема, но и по други теми, в които учениците могат да застанат до скелета на човека, до различните системи и да разберат всъщност кое къде се намира в тяхното тяло. Всички образователни ресурси на този екип са за четвърти клас. Нашите задачи също са за четвърти клас по математика. Интегрираме знания за различни интересни обекти, храни. Темата ни е най-дълбокото море, най-скъпия сладолед, най-високата сграда и така нататък. След като учениците решат числовите изрази, получават всъщност колко долара струва сладоледа, колко метра е дълбоко морето и така нататък. Калибрирането се получава, когато задържим старт бутона, след това то прочита черния цвят, прави няколко стъпки напред и вече е готово за използване. Поставяме го върху трасето, което сме създали и когато то прочете кодовете, изпълнява съответно командите, които цветовете означават за него. На финал трябва да се завърчи от радост по този начин. Използваме модерни похвати, които са интересни за малките деца и ученици и по този начин те са мотивирани да се включват с желание в учебния процес. Децата трябва да програмират пчеличката по зададени критерии. Например, ние трябва да им кажем, че Лили иска да отиде и да си построи замък с 4 кули. Те трябва да преброят къде са 4-те кули, след това да натиснат да я програмират и да натиснат Go. За студентите мога да кажа, че бяха очаровани от тази покана и за тях наистина е от изключително голямо значение да посещават такива големи институции. Аз от съвсем малка знам, че ще бъда учител. Много обичах и харесвах моята първа учителка, така че исках да го пренеса и на моите ученици. Това са нашите енциклопедични задачи. Нека да започнем с един много интересен тест на Kahoot, който е на тема История и география за трети клас. Всеки може да достъпи от своя телефон, като напише кода и не е задължително да си пишете имената. Сложете си един псевдоним, един аватар си измислете, така че само вие да си знаете, че това сте вие. Така, почти цял клас стана, така че можем да започнем работа.
Те са енциклопедични задачи, които са с истински факти. Можем по интересен и лесен начин да учим история, чрез решаване на задачи, от които вече информация, която я знаем, може да разберем информация, която даже не я пише в учебниците, понякога не я пише в интернет, защото я пише само в книгите. Ще кажете ли кое беше съкровището ви? Това съкровище всъщност, което най-накрая получаваме. Реално ние получаваме колко византийски монети има в него. Съкровището е малко сложно за произнасяне. Малая Перешипчиная. Всъщност това е селото, до което е намерено съкровището. И на мен беше много интересно, защото никога не съм подозирала, че имаме нещо останало от Стара Велика България, освен записанията история. Начинът, по който им е зададена задачата, ги мотивира да са изследователи. Те да искат да намерят нещо различно, нещо с което да се отличават от останалите и така те да създадат своите задачи. Идеята на цялата програма и на нашата демонстрация е да покажем, че когато и на студентите им е интересно, когато те се научат в университета да работят по този нестандартен интерактивен начин, те със сигурност ще пренесат и в своите класни стаи и в занималните в детските градини. След това този опит ще горят с желание. И аз вярвам, че когато преподавателят гори, той заразява и обучаемите и не е необходимо нещо да се случва на сила, а така знанието наистина има и придобива смисъл. Това е за мен истинската любов. Аз искам да я дам на децата, искам да ги направя по-добри хора. Искам да дам от себе си една частица, която да остане в тях и да живее вечно, защото те ще я предават на техните деца и след това и на техните и реално така ще живеят цял живот. Да благодаря на доцент Димитрова, да благодаря на студентите. Видяхме, че тук в работата през този половин час те минаха неусетно. Неусетно, защото първо имаше интерактивност, имаше интегралност на знанието, имаше креативност по отношение на съставянето не само на въпросите, но и на задачите от страна на студентите. Използване както на съвременни технологии, като добавена реалност, роботи, виртуална реалност, игрови технологии. Кахут е може би най-интересната и популярна игра, свързана с оценяването на знанията на учениците. Така и с съвместна работа, екипна работа между студенти. Това ни дава една увереност, че всъщност и националните програми, които бяха насочени към подготовката на бъдещи учители, към преподавателите, подготвящи бъдещи учители, има много голяма добавена стойност. Без студентите да го преживеят това в учебната аудитория, академичната аудитория, без да участват в интерактивността на съставянето на въпросите и на задачите, те след това няма как да мотивират и учениците или децата в детската градина, сред които ще работят професионално. Затова смятам, че по принцип в българските университети в момента се случват много хубави неща. Част от тях видяхме тук. Благодаря на студентите, че са избрали първо учителската професия и освен това са толкова мотивирани и всеотдайни, за да дойдат вече в почти средата на лятото тук да демонстрират това, което са направили през семестъра. Надявам се, че това по някакъв начин ще се зачете при оформянето на оценката за семестъра като съответен бонус. Благодаря на вашите преподаватели, поздрави на всички колеги от Университета Сен Златаров и се надяваме на нови срещи. Един плакет, който изрази нашата благодарност за всеотдайността в подготовката на студентите, за активното участие в националните програми от Министерството на образованието и науката. На студентите, наред с сертификата, искаме да подарим едно фототипно издание "Детинска мъдрост", ръководство от Никола Живков, едно от първите ръководства за подготовка на бъдещи учители в детска градина в начално училище. Това е още от края на 19 век. Надявам се това да си го запазите и да ви служи като пример за това
Какви традиции продължавате в българското образование? Благодаря ви още веднъж. Много ми харесва Министерството, бих го посетила отново.